слайда. Това вече е вярно. Добре, здравейте. Аз ще ви говоря за предизвикателствата на професията софтуерен инженер през моята гледна точка. Да, трябва да си цъкам копчетата. Да, първо ще кажа как си го представях, когато бях в университета. Бяха някакви алгоритми, топ хакера. Алгоритмите бяха, гледах им сложност, мислих, че програмирам, ще правя най-яките системи. Реалността в момента е, че си управлявам имейла, чета Slack, влизам постоянно в срещи и архитектурните и по-сложните диаграми всъщност не са за кода толкова, колкото за това как работят системите, с които нашата цяла платформа работи. Неща като AWS, като Amazon са постоянно на дневен ред. И да, не бях прав. Иначе да, аз съм Сашо. Както ме представиха, от 6 години през цялото време кариерен ми път бил в една и съща фирма. Развил съм се от най-джуниор до синьор позиция и в един период съчетавах около една година с почасова работа в стартъп TeamGPT. Беше доста интересно, защото ми показа и какво е на една коренно различна компания от това, в което съм свикнал да работя. Иначе, да, технологично предприемачество, софтуерно инженерство и обичам футбол и тенис на маса. Да, който иска да ме пробва. Да, какво предстои? Ще се опитам да мина през някаква и такава диаграма, която ми отне скандално много време да я овъренджинирна вчера, за да си я направя. Все едно във всеки един етап от някаква форма на кариерно развитие, какви са основните проблеми и предизвикателства, с които се среща човека и в същото време как AI малко променя тази перспектива и акцентира над някои от по-важните предизвикателства. Stay tuned. Да, вие сте някъде и тук, може би на следващото за стаж и джуниор, някой може да се почнали. Тук мога да ви питам направо според вас, какво е основното предизвикателство в MI? На тези Freshers Weekend-ите обикновено раздаваме едни картички от нашата фирма, дето пише съвети за оцеляване, така че съгласен съм. Като цяло, повечето вероятно ще кажат да си взема дискретните, да си взема логическото или нещо такова, валидно, вярно, и това си е доста голямо предизвикателство, но е, да кажем, много конкретна инстанция. Между другото, исках да кажа, по принцип този слайд би бил за университет, за обучение, просто вие вече сте в МИ, затова го използвам, е много добър избор. Тръгнали сте правилно по пътя. Едно от нещата, което е свързано с как да си вземете дискретни и логическо, от една гледна точка е как да седнете здраво да работите и да учите, как да учим. Университета, едно от най-полезните неща, няма да са как смятате интеграли или каква е точната дефиниция за граф, ама дума по дума. Важното е да се научите как да учите, как да извличате информация от това, което ви се предава, кое е важното и какво наистина ще ползвате в живота. Трудно е, но да. И съответно фундаментални знания. Това ще го засегна към края на презентацията най-много, но фундаменталните знания са това, което ще търсят всяка една компания, която ще кандидатствате в нея, и това ще е нещо, което ще ви помогне в всъщност абсолютно целият път в живота ви. И мотивация, да. Това говорихме за дискретни и за логическо. Да кажем, че след това си намирате работа. Всъщност първото предизвикателство е да си намерите работа, като това е в две посоки. Едното е да ви наемат, другото е да си изберете, доколкото можете по някакво описание. Това е тема, по която мога сигурно да говоря не малко, за това какво е важно на първа работа, за какво да търсите. Лошото е, че трудно може да разберете. В идеалния случай, ако питате приятел, който вече е там или е бил там, това помага. Но да, тук най-важното нещо, което според мен трябва да се направи, когато сме в една фирма, това е част от избора къде да отидем и в същото време е част от, когато вече сме там, да си изберем ментор. Какво значи това? Да, физически може в някои компании да ви дадат конкретен човек, който ви е бъдито, ментора, как ще да се казва. Но това да кажем, че е по време на стаж. По време на джуниор годините ви, защото шансът е, че няма да е половин година, една или 2 години, зависи, трябва да се ориентирате кой човек ви допада като човек, като професионалист, как той върши работата, какви са
неговите отличителни характеристики. И живот и здраве, ако сте в компания, която го предразполага, в някакъв смисъл имате досег до достатъчно наброй такива хора. Бил съм и говорил съм с хора, които са в компании, в които не са имали този избор и тогава е кофти. Тогава по-скоро не им се получило първата част. Но менторът е много важен, защото трябва да се учите от някъде, да продължите този процес. Но кои са нещата, които са доста трудни в началото? Ориентирането в кода и в процесите, защото до сега сме писали 10 CPP файла, 20 Java файла, някакви малки програмки, там един проект по CDP, един проект по нещо друго, всичко супер, но това цялото сме го писали ние. Такива неща като бранчове, дето колегата каза, че в някои фирми също не се използват, не са нужни. Това си форматираш кода, нали аз си го форматирам, консистентен е с мен си. И на никой не преча. И изведнъж отивате, виждате 1000 реда файл, по 1000 файла, примерно. Виждате дейлита, дето си говорите с някакви хора и всеки ден трябва да им водите отчет какво се случва. И се случват адски много неща, които са извън, извън частта с програмирането. И там просто трябва да развиете тези умения. Това според мен са двете най-важни умения, да се ориентираш в непозната ситуация, код, да кажем най-общо казано в началото, и да се научиш да пишеш консистентен код. В една по-джуниор позиция бих казал, че качествен код почти може да се приравни на консистентен код. Защо? Защото ти още не знаеш какво е качество, не знаеш това качество за какво се бори, какъв му е критерия и така нататък. Нещо, което знаеш е, че има някакви хора, които си избрал за ментори, които са направили нещо по някакъв начин. И твоята надежда е те да са го направили по хубав начин и ти да се научиш да го правиш по хубавия начин. Би било супер, но това е трудно, може да направиш повече. Все очевидно работим в времена, в които има YouTube, има ChatGPT, има всичко останало, които могат да ти дадат други насоки, но в някакъв смисъл качествен код е нещо субективно и за мен едно от най-важните неща в софтуерната разработка, сега съм го научил, е да е консистентен. Тоест всички да знаем какъв е начинът, по който пишем код и да мога да видя една част от функционалността и друга част от функционалността и разбера защо работя така, а не да отида във втората и тя да е коренно различни патърни, дизайн патърни, може и на друг език, да знам, микросервис изведнъж, тук монолит. Няма нужда да влизаме в тия думи, но да. И другото е справяне с неувереността. Това е, как кажа, когато си джуниор, винаги имаш импостър синдрома. За какво съм тук? Тия хора знаят много по-добре от мен, аз с какво допринасям, за какво се занимават с мен, само им губа времето. Той човек само можеше да свърши тази работа, аз сега тук го питам как да си излезе от Vim. И да, това е странно, ама трябва да се справим и това е нещо, което между другото и в университета, защото преподавам също в момента функционално, и това е много важно да сте смели и да питате, защото тъпи въпроси няма. Доста често, когато питаш въпрос, всъщност и другите искат да го питат, просто не им стиска. Та, когато вече са на работа, трябва да се питат въпроси. Очевидно не може да ги засипвате постоянно, ама има някакъв баланс, като всичко в живота. Преподавател, случва ли да си заказвате, не знам? Разбира се. Аз ако не знам, какво да им кажа, в смисъл... Реално това е много важен въпрос, между другото, когато... Много интересно, колкото по-начинаещи, толкова по-трудно хората казват не знам и се опитват да представят, че нещо знаят. А най-опитните хора, с които съм работил, са не знам, ще науча. Дай ми време, хикс време, час, два, както казахме, estimate, трябва да можеш да му вярваш, че ще е толкова, но ще науча и ще ти кажа примерно след часа или ще ти кажа на следващото упражнение. Хора сме, не знаем всичко. Което е много по-добре от ChatGPT, защото той казва неща и ви лъже. Тук ще използвам един цитат. The steps you take don't need to be big, they just need to take you in the right direction. Някой знае ли откъде е? Моля? Какво каза? Интересно. Да. Ами, някой ще си каже, че е нещо умно, ама всъщност е от сериал на Marvel Agents of S.H.I.E.L.D. Аз много харесвах този сериал и всъщност това е любимият цитат на човек, който аз съм възприел като мой ментор преди 5,5 години. И всъщност е доста як цитат. Като се замислиш, каква му е есенцията, няма как от джуниор да станеш синьор. Очевидно, това е процес, който бавно и полека се случва. И за това, пак казвам, ментора е нещо важно. Това е човек, който си казваш, това ми е целта и там горе някъде. Аз ще си кретам напред, ще го питам някакви неща,
Ще се опитам да пиша по-хубав код, по-рядко да го питам, след като ми е обяснил нещо веднъж, да го разбера и да не го питам втори път същото. И бавно ми полека да стигна. Следващата секция е, когато станеш mid developer. Това е една много средна позиция, не знам, която е много трудно да се дефинира какви са им проблемите, защото те са малко от junior проблемите, малко от senior проблемите, защото между junior и senior съм абсолютно сигурен, че всеки от вас може да си представи някаква разлика. Senior е някакво такова митично същество, което върши много работа, junior е заека, който не върши нищо и се учи. И какво е mid? То е нещо по средата и там е малко сива зона. Какви са отговорностите му? Да кажем, че малко сме понатрупали опит, вече знаем как да пишем код в, да кажем, някаква система, някакъв проект. Знаем как да е консистентен кода, ориентираме се, знаем горе-долу каква е основната структура и можем да си свършваме малките задачки, които до сега са ни снасяли. Ето тази специално сме ти я запазили да я работиш ти. Защото е тривиална, всеки от нас може да я направи за 5 минути, но ще ти я дадем на теб, за да се учиш. Така работи и тук вече ти имаш малко повече опит, можеш да движиш някакви по-цялостни задачи сам. И тези задачи обикновено са малко по-големи и понякога са малко повече на брой паралелно. Тоест тук почва да се вкарва едно предизвикателство за как да си управлявам задачите, с които работя. Тоест да мога, примерно, да свичвам бранчове смело и да не води това до един ден да си оправям бранчовете. Това е по-скоро нещо, което вече си постигнал. Това не е предизвикателство. Тоест постигнал си това и затова си тук и затова вече можеш да го правиш, но все още си е предизвикателство. Тъй като правиш сам задачите, има доста повече самостоятелност. Нещо, което идва с това, много зависи в каква фирма работиш. Ако работиш в сервис компания, може да говориш с клиенти. Ако говориш с продуктова компания, с човека, който има изискванията и желанията, в IT сферата обикновено им казваме заинтересовани лица. Като цяло, шансът е, че тук вече, освен да си кодиш там, каквото някой ти е казал, някаква добре написана задача, ще трябва да разбереш какво трябва да накодиш. Тук там ще трябва да питаш, този фичър, така ли искате го сортирано от горе надолу или наобратно? Искате го тук да има бутончета или да има, слайдър. Тук искате да използвам нещо друго, нещо свързано с сортиране, с филтриране, какви опции за филтриране. Зависи очевидно от продукта, адски много опции. Но ще трябва да говорите. И това е нещо, което Феми доста не подготвя да правим. Има английски език, задължителен за почти всички предмети, ама едно е на английски език, дето играем асоциации, и друго е да трябва да си говориш с някакви хора за някакъв бизнес. Не е много приятно, ама се свиква. Това е доста тегаво предизвикателство. И тук съм написал разбиране за качествен код. Тук мидовете имат един такъв синдром, вече понаучили са как се пише код, има даже някакво самочувствие. Вече не са джуниори. И нещо, което доста често срещаме, там според мен се случва най-много over-engineering, това за което Стефан говори малко по-рано, защото там ти искаш да покажеш колко си готин, колко яка технология си видял току-що в YouTube и сега ще приложиш някакъв дизайн патърн или ще направиш нещо мега яко и в същото време няма никаква нужда от това, ама абсолютно никаква. Та тук предизвикателството е да научиш какво е качествен код, какви са характеристиките му и какво е следствието от това да пишеш качествен код, какво търсиш, пиши качествен код, и да се придържаш до нещо, което е балансирано между това да имаш качествен код и в същото време да е използваемо и да влиза в конкретни рамки, например срокове и така нататък. Срокове по темата с клиентите, както съм написал, клиентите често ще кажат, тук това го очакваме след месец, след 2 седмици, след 1 седмица. Ако искате просто да правите някакви супер сложни неща, сигурно няма да стане, зависи. Така, тук има един доста по-голям джъмп в диаграмата ми, който е до senior. Вече работим на много монитори. И там какви са проблемите? Първо, очакването е, че там наистина вече ще можеш да мислиш за проекта и бизнеса. Тук излизаме от руслото на програмиста. И тук почва да влиза една разлика за мен между това какво е софтуерен инженер и девелопър, разработчик, да кажем на български. За мен софтуерният инженер е човек, който търси конкретни решения на конкретни проблеми. Тоест опитва се да добави някаква стойност на бизнеса. Защото ние може да си пишем най-якия код, ама това дали го правим за проекти, за лид код, няма особена разлика от към как си пишем кода. Разликата има, че кода, който трябва да пишем на работа, трябва да се продава. И трябва да носи някаква
полза на някого, за да може аз да получа полза с пари, пример. Най-общо казвам. Тогава вече нещо, което някой каза, не? Между другото, във всеки момент може да ме питате и мен, няма нужда. Да. Качествен код и архитектура. Тук идеята ми е вече да кажем, че сме научили наистина какво значи качествен код. Научили сме някакви архитектурни термини. И тук разликата е, че ние вече сме синьора. Ние сме човек, който по-скоро ще наложи добрата практика и модела на писане на код, да кажем, или модела, по който е оркестрирана цялата ни система. И това е нещото, което джуниор хората, в които влизат във фирмата, ще трябва да спазват, ако искат да пишат консистентен код. Тоест ние почваме вече да налагаме някакви неща. Вече сме установили кое върши работа, кое е добър компромис с бизнеса и почваме да го правим. И съответно ние ставаме за пример. За добро или лошо, дори да не искаме, бъдейки синьор в една компания, да го кажем даже в един екип, като дойде някой нов човек, който е джуниор, ще се обърне към теб, ще търси помощ от теб, ще очаква ти да си по-големия като умения. И ти да можеш да дадеш съвет, помощ, пример. И това не е лесно, между другото. Да бъдеш за пример е доста натоварващо нещо, с което трябва под някаква форма всеки ден да се бориш, да мислиш за това, твоите действия какво биха довели за човека от среща. Между другото, това е доста сходен такъв аналог с темата за практики, които се случват и на работа, и в живота. И аз много се накефих. Да представим да го последваме като заек. Кой е най-важният атрибут на синьор? Аз просто си харесах зайчето като един много хубав образ и оттам много ми хареса концепцията. По-скоро съм заобиколил зайчето, защото ние си оставаме същите хора, физиономията му малко се сменя, но работата, която трябва да извършваме. Иначе тук съм написал и поемане на други инициативи. Това е много специфично според работата, но шанс е, че когато работим в някаква компания, тя има някакъв процес по рекрутмент. Когато си синьор, има шанс да участваш в този процес. Когато си синьор, има шанс да участваш в нещо като allocation, т.е. разпределяне на ресурси, кой в кой подпроект или в кой проект, зависи от фирмата, къде ще работиш. Напълно валидно. И ти трябва да имаш някакъв поглед над хората, за да можеш да прецениш, този човек ще стане ли за добър джуниор, този човек ще стане ли за ония екип и Мария и Васко ще могат ли да работят заедно или имат някога се карали и проектът ще се провали, ако работят заедно. И това са някакви по-такива човешки взаимоотношения, които по една или друга форма се приплъзват в работата ни. Искам да кажа, това не е задължително. Между другото, и познавам синьор хора във фирмата, които са невероятни експерти в конкретни сфери. Например, конкретен човек, за който си мисля, е много добър в киберсигурност. Знае някакви брутални работи, но откъм говорене с хора, това не му е силата. Говорене с клиенти. И това в някакъв смисъл го ограничава до едно много високо ниво на експертиза, но примерно няма да влезе в следващия слайд, който е архитект и тим лид. Просто защото той няма интерес към това да борави с хора и да борави с клиенти. А това вече е изискване за следващите части. За архитект зависи по дефиниция на архитект в фирмата, но да. И така. И последната стъпка, да кажем, е архитект. Тук съм го написал така, в нашата фирма не се казват архитекти, по-скоро се казват експерти, ама това е сякаш най-често срещания термин в IT сферата. И архитектът е човек, който вече, как кажа, знае добре какво прави и нещо, което е много ключово за него е да знае как работят системите. И тук говорим за много по-високо ниво. Това е като една диаграма в началото, която показах от AWS. Тук говорим за как си пращаме данните между единия сървър и другия сървър, къде ни е блокирана базата, какво значи failover група, какво значи една камара думички, които в началото на един джуниор на мид не значат нищо, на синьор вече той знае какво значат, ама може би не непременно мисли за тях. И тук е важно да кажа, аз не съм тук. Аз не съм стигнал, опитвам се, ама още не съм. И тук говоря от това, което са ми връщали на мен на обратна връзка, хората, които са там, за това какво е нужно да направя, за да стигна до някаква такава роля. И да, тук най-важното нещо, което в някакъв смисъл правя, защото съм най-синьора в екипа ми, е взимане на решения. Аз като кажа някакво решение,
да, има хора, които биха ми противоречали, бихме водили някаква градивна дискусия, бихме спорили дори ако трябва, но ако аз взема решение, хората по някаква форма ще ми вярват и по някаква форма се очаква, че аз ще взема и ще съм готов да намеря решение. И това е доста притеснително. Аз съм притеснителен човек. Почнах да се уча, може би във втори курс, почнах да излизам от комфортната си зона, да излизам като цяло да си говоря с хора. Тая градация за около 10 години доста скандално ми влиза. И трябва да поемаш отговорност, както казах. Това е много пипкаво. Някъде тук между архитект и синьор, където се локализирам аз лично, за първи път в живота ми стигнах до същия извод, че понякога перфектното не е пречка за доброто. Да се върна пак към презентацията. В принцип аз много уважавам програмирането. Изключително голямо удоволствие ми доставя да програмирам. За мен това е някакво изкуство. Имам някакво много силно мнение за това как трябва да се прави. И буквално мога да се заяждам на хора за много древни неща. И имам много специфични мои си разбирания за това как трябва да се прави. Но това не върши работа на бизнеса. Защо? Защото ако си подравним, да кажем, къдравите скобки на долния ред, на компютъра не му пречи, на бизнеса не му пречи, на проекта не му пречи. Нали? И тук говоря, даже има случаи в конкретни езици, които можеш да ги сложиш на един ред или на три реда. Това имам предвид. Тоест не за ESLint interpreter, а за неща, които са валидни спрямо ESLint interpreter. И случвало се да правя коментари, случвало да не се. Случвало се да искам да направя много по-сложна система, която да не може да е по-устойчива на промени, което е много важна характеристика на всеки един софтуерен продукт. Но ми се е случвало и да прекалявам. Когато съм бил на mid позиция особено и когато съм бил на senior все още, там в по-началните ми години на senior. Сега почвам да осъзнавам как, за да постигнем някакви дедлайни, някакви срокове, понякога се налага да правя компромиси и се опитвам да намеря къде е тази златна среда с какво съм склонен да направя компромис, иначе в проекта няма да се получава long term, и с какво съм склонен да го направя за момента. Друго нещо, с което би трябвало да се занимава един такъв човек, е архитектура на системно ниво. Това е, както казах, какви сервиси ползваме, някакви клауд неща, някакви... Дори няма влизам в детайли, да. Другото, това е в частност Team Lead. Ако си, трябва да ръководиш екипи и тук вече работа с хора е задължителна. Мария и Пешо се карат и какво трябва да направим? И не знам, трябва да ги разтърва. Тези двамата имат склонност да оверенджинират. Този пич пък работи едно към гьотере. Как да ги уеднаквим, как да направим този екип да работи заедно? Нямам никаква представа, но Team Lead да ми го прави. Защото наистина имаме различни разбирания вътре в екипа, някои хора. Просто като... Това не е разбиране, т.е. като да сме в конфликт, но просто имаме различна нагласа. Някои хора предпочитат по-прости решения, някои предпочитат по-сложни. Аз се опитвам да съм в баланс. Тегаво е, но стигаме до някъде. И това е най-важното. И да, или поне така беше. После дойде AI, кога беше 23-та, може би ChatGPT стана най-така нашумя. И малко пръсна тази линия под някакъв странен начин. И ще се опитам да кажа как се промени. Често казвам за Деси, която ме покани да говоря на това събитие, ме беше питала да говоря за AI, защото във фирмата имахме семинар на тема за и против или как да се ползва. Сигурно мога да говоря тук за час, ама ще се опитам да не го правя. Ще използвам булетите, които малко по-рано сложих и да кажа какво се е променило в тях. Как да учим, определено се е променило. Това определено не е толкова голямо предизвикателство, от гледна точка, че много лесно можеш да стигнеш до сравнително доста верни отговори. Това не заменя това, че трябва да се научим, но го прави всъщност доста по-трудно, защото хората забравят как да се учат. Да, много сложно изречение, но нещо, което ще дам за пример, от когато водих функционално преди 2 седмици май беше, миналата седмица, онзи ден правихме контролно, по-миналата седмица ме питаха как да се подготвя за това контролно. И аз викам, брат, преди малко те гледах как реши да ми покажеш задачата с ChatGPT. Защо не се сети да му кажеш, ето ми репото, ето ми всичките задачи, дай ми задачи, дай ми да се упражнявам, дай ми да се уча. И това е невероятно странно колко хора не осъзнаят, че могат да ползват тези инструменти за учене, а не за решение. Същото случва и в стажантска програма в фирмата. Забелязал съм много хора, питат
как да направя конкретното нещо, което е напълно окей, и той им генерира код и така не постигат никакъв резултат. Се тая. Те не са научили нищо от този процес. Но никой не се сеща да каже, дай ми задачи или дай ми насока, в която да мисля. Той ще те послуша в общия случай и ще ти даде. И тогава няма риска да те подведе, защото ще ти каже какво да четеш, най-много да го прочетеш и да е грешно и да кажеш, научих нещо друго. Не? Знаете Няма ли много загуба. какво е питал? Кое? Пери Тал, Кое? математика. Не. Той е питал, какви въпроси ще ми зададат най-умните ми студенти? Изцяло е преработил курса си. Изцяло? Изцяло е преработил Изцяло? курса си. Да. И моят въпрос към вас в този момент е, какво променихте ви от лекцията, от първоначалната си идея за лекцията? За тази? Да. За тази. Първоначалната. Първоначалната. Всъщност, да, доста неща от тази лекция са променени. В началото, как я изготвих тази лекция, защото питахте, имах записки в Notion, една камара, които са просто суровите ми записки. Аз обикновено така работя. Там, ако си извадя, имам едно лище, на което съм си нарисал идеята ми за презентацията с тия точици. И след това казах, първо пробвах някакъв AI инструмент да ми генерира презентация от тях, беше пълен провал, тотално не ми хареса и изобщо не беше начинът, по който аз си структурирам мисълта и говоря, затова не ми пасваше. Следващата итерация беше, добре, явно аз ще го правя това. Там по едно време се чудех да си направя картинката, тия зайци са генерирани от AI. Питах го как да... Примерно много се чудех как да се представя, защото много ме дразнат слайдове, в които пише аз съм Александър и съм синьор софтуерен инженер, ма това с булети, такива с главни букви. Работил съм 6 години еди къде си, 10 години съм тренирал тенисна маса. Това е окей, в смисъл мога да го кажа, но не е това... В смисъл да го има на слайд е някакво надменно от моя гледна точка. И просто не исках да го правя и го питах какво мога да направя. Това ми е презентацията, какво ще направя. И той ми каза да се върна на тази версия, в която казвам, това ще отнеме време. Какво съм си представил аз в началото и какво всъщност в момента правя, което е някакво встъпление в презентацията. И след това да напиша, да, аз съм Сашо. И евентуално да си кажа нещата, които са смислени, те ги казах от ФСС вече, но но това го промених. Да, това беше готина идея с метеорита, но това си беше моя, авторска. И някой от, падежите и нещата, които съм използвал като повелителни форми и така нататък, и избор, също са подпомогнати от AI. Та, правилно използвах. Веднага си поправя моя слайд на 20 хиляди пинг-понг. Добре. Това не мога да го бия. Това не мога да го бия. Добре. Да, казахме за ученето. Другото, ориентиране в код и процеси. Ползвам курсор, ползвал съм и това, как се казваше, Copilot. Да, доста добре се ориентират. Очевидно мога ги питам, тази функционалност къде се случва? И той ще ми каже, и аз нямам нужда, това не е предизвикателство за мен вече. Проблема е, че ако някой изключи интернета, или примерно работя в кафене, в което няма интернет, или се тая, аз изведнъж ще стана безпомощен, което ако не мога да се ориентирам в код. Така че това е пак казвам, това е много пипкавата тема между да, той помага изключително много, но в същото време той спестява някои от основните неща, които трябва да научим. Писане на консистентен код, казваш му, това ми е кодбейса, напиши тази функционалност, супер, няма. Перфектно консистентно, това е много добър в това. Увеличаването на размера на задачи, да, самостоятелни задачи не му пречи, той пак ще ти помогне, така че отново няма драма. И самостоятелност, да бе, аз даже не съм сам, имам ChatGPT или там Grok или Perplexity или което ще да е, то е до мен, аз не съм сам даже. Това не е предизвикателство. Нещо, което е важно да забележим е, че тия са все умения, които са от първите, от лявата част на презентацията, т.е. до мид. Уменията на синьорите и архитектите всъщност в голяма степен остават. И те всъщност стават дори по-важни, но искам да отбележа лилавото нещо, FMI, фундаменталните знания. Защото ако знаем как трябва да изглежда кода, как трябва да работи, какво значи error handling, какво значи logging и data structures и каквото ще е друго да сетим, SQL, база от данни, индекси, всичко останало. Ако знаем това, можем да разпознаем кога ChatGPT или който и да друг AI модел халюцинира. Можем да разпознаем кога ще напише дроп заявка на цялата ни база. Защото това има сценарии, в които се е случвало. Хората позволяват
на AI да прави всичко и той дропва базата, защото се е планирал. Къде да знам. Избирането на ментор също е доста важно. Точно също, да, можеш да се учиш можеш да работиш с ChatGPT, но за да се научиш да го правиш, все още имаш нужда от ментор. И все още това е важно. И вече в senior и архитект нещата, мисленето за проекта и бизнеса, няма как той да мисли толкова активно за проекта ти на много гранулярно ниво. Има как да му кажеш общата картинка и да, може да ти даде насоки за това какво ще е полезно за бизнеса, но това е неговия assumption, базиран на предишни текстове, които е чел. Това не е някакъв невероятна невронна мрежа, която е изчислила, че ако направим фичъра с многото обекти и многото оферти за един ресторант, изведнъж ще гръмне бизнеса, той няма никаква идея. Може да кажем и звучи яко. И, да, звучи яко. Качествен код и архитектура, очевидно, това просто трябва да си го знаем, защото иначе нямаш как да прецениш отново дали е смислено това, което той ти предлага. Архитектура на системно ниво, вземане на решение, поемане на отговорност. Това реално повечето от тия неща не са свързани с писане на код, не са свързани с, с техническата част, може би архитектурата, но те са свързани с нашите лични качества, това, което ние сме научили през цялото ни кариерно развитие, ние се развиваме и като хора. И тук между другото искам да кажа, като карахме технологично предприемачество, имаше един предмет, живот като предприемач, това е предмет, в който Владо Николов дойде ония ден. И там трябваше накрая да пишем есе, което беше на тема защо искам да съм предприемач. Което е доста яко, като цяло хората представяха после едни презентации, абсолютно едно и също, всеки път се чуваше абсолютно едно и също. Там или да изкарам пари, или имам много яка идея и вярвам в нея и да. Аз казах аз не искам да бъда предприемач, но искам да развия качествата на предприемач. И тогава изведнъж беше много интересно колко хората почнаха да ме слушат, защото беше различно. И да, наистина аз имам много нисък риск толеранс. Аз не бих понесъл да не знам дали утре ще изкарам заплата. Предпочитам спокойствието на заплатата. Абсолютно си го признавам. Но в същото време има изключително много умения, които те ти развиват. Тук малко се отклоних от презентацията, не знам защо, но ми стана интересно. Да, идеята беше, развиваме се през цялото време и аз исках да развия някакви качества. Развиване, това да станеш синьор, включва човешки качества и трябва да ги развиеш тях и по този път стигаш до доста по-далечни цели. Кое е най-голямото предизвикателство за един софтуерен инженер като цяло, според вас, от това, което говорих до сега? Сложен въпрос. Говорят с хората. Сигурно за всеки. Валидно. Друго? Още по-валидно. Любимият отговор на всеки зависи. Да, аз ще кажа нещо, което е в някакъв смисъл универсално, е, че AI видяхме колко много обръща някакви неща и води до изключително много, буквално катаклизми едва ли не в AI общността. И това всъщност не е, защото AI е някакво чак толкова нещо огромно. Да, огромно е, има много голям ефект на цялото човечество в някакъв смисъл, но за малките 6 години, в които аз съм работил, съм видял много неща на малко по-нисък, в по-малък обем, да има, примерно, нова версия на някаква библиотека, нова версия на Spring Boot, нова версия на .NET Core, излезе Minimal API, излезе блокчейн, Cloud, всичките тия работи. Cloud беше преди това, но стана популярно. И всяко едно от тия неща драстично променя нашата професия и нашата работа. И това е не само от гледна точка с клиенти, защото клиентите ще дойдат и ще кажат: тук чух за Web3, тук чух за Cloud, може ли да го направим на микросервиси, може ли... И изведнъж те са чули някакви думи, дето нямат никаква идея какво значи и ти трябва да им го обясниш. Защото хайпа е много силно нещо. И маркетинг хората обичат хайпа. Затова навсякъде пише AI има в това, а пък няма нищо в него. Но да. Или има, но просто е безсмислено. Това е от изпред години. Слушам. Динамична. Слушам. AI, това, което компютърът все още не може да прави. Значи самата дефиниция е динамична. Така е. Прави нещо, ама не е ясно какво прави. Прави нещо, ама не е ясно какво прави. Между другото, аз съм за AI, просто искам да го кажа. Съответно, AI е една много добра инстанция на голямото предизвикателство пред нас и то е да сме в час с всичките промени, които се появяват в една изключително динамична среда. Програмистите преди мен, тези от които
съм черпил опити, които са били ментори, са се справили с съвсем различни проблеми. Неща, които, как кажа, аз в момента не бих могъл да разреша, защото аз не съм се сблъскал никога с тях. Но аз пък мога да решавам неща, които те не могат, или да ги правя по друг начин, защото аз живея в малко по-други времена и съм се научил на най-новото, а те поради една или друга причина са поизостанали. Има такива хора, има и хора, които са в час. И това е много тегаво. Не знам как се прави, за сега го правя, но изисква доста от личното ми време. Тоест, чета някакви неща сутрин като стана, чета някакви неща в рейса, в трамвая. И това е, постоянно трябва да сме on top of новините. Споделяме си ги, но както с ChatGPT. Едно е ChatGPT да ти каже, това се прави така, и съвсем друго е да разбереш защо се прави така. Съвсем друго е да си го учил в MI, едно друго е да си го учил в No Shame, примерно Softuni. Където, пак казвам, това не е нищо лошо. Личното ми мнение е, че там липсват фундаменти, но в същото време хората могат да вършат работа. И е много сходно с ChatGPT. С ChatGPT можем да вършим много работа активно и бързо, но в един момент стигаме някакъв кап, някаква горна граница, която имаме нужда от фундаментални знания и общо познание за нещата. Да, май е това. Ако имате въпроси, тук съм. Как съчетавате срещи Да. и писане на код или по-скоро правене нещо по код, в смисъл мислене по него? Болезнена тема. Миналата седмица прекарах сумарно 20 минути, засякал съм си ги и това беше много тежка за мен седмица. По-скоро е въпрос на управление на време. Това между другото е едно от големите предизвикателства пред синьор човек, защото да, очаква се да си насрещи и да говориш с хора и да помагаш на по-младите, т.е. по-неопитните, да кажем. Как опитвам се да си заделям време? Случвало ми преди години, преди може би една и половина, две може би, си правих нещо тип в календара, в който по принцип биха ми букнали срещи, да си слагам аз мои си срещи, които си само за мен. Това е доста популярен подход, който съм виждал срещу доста колеги. За мен не работи. Нещо, което съм развил като някакво умение е да мога да се концентрирам и да зоун-аутвам от всичко останало. Тоест, освен ако някой не ме да кажем, да ме тагне по специален начин, нали, да кажем Slack, или да дойде при мен, или дори в офиса, докато си говорят хората. Ако не се каже Сашо, аз не знам за какво говорят изобщо. Просто съм го развил за себе си. Това не значи, че е някакво универсално. И другото, което е, се опитвам да си структурирам деня. Тоест, постоянно излизат, я ще излезе продъкшън проблем, я някой иска да ме пита нещо, я пък някой иска да му ревирам по реквеста, я някой иска да отидем на среща и се опитвам още в началото на деня горе-долу да знам в кой момент са ми срещи. За 30 минути няма седна да програмирам, защото аз докато седна и трябва да влизам в следващата среща. В то промеждутък от 30 минути, примерно между две срещи, гледам да сложа ревю на pull request, защото това мога да го правя. Обикновено, примерно при мен, защото работя повече с американски клиенти през повечето време, след обяда е пълен със срещи. Примерно има 2 или 3, по половин час, по един час и там е тегаво. Тогава си оставям времето за ревюиране, за да могат тъмън на следващия ден евентуално хората да ги отразят. През първата част, горе-долу до към обяд или малко след обяда, това е времето, в което се опитвам аз да върша работа, каквото и да значи това, т.е. да програмирам, най-общо казано. И другото е, че се опитвам, примерно, ако програмирам и излезе нещо спешно, примерно продъкшън проблем, да, очевидно дропвам всичко и отивам. Но ако проблема е, че някой иска помощ от мен, се научавам да кажа айде малко по-късно. И това е много ценно умение. Да, много обичам да помагам на хората, кефи ме, ама в същото време трябва да има и някакви граници. Или ако някой ми каже нещо и не знам, примерно, казвам не знам, ако искаш почети малко, аз няма да мога днес. Ще мога да почета утре, други ден. Опитай се да се оправиш ти или мога да го насоча към някой друг. Зависи от ситуацията, но просто се опитам да си заделям блокове от време, в които да програмирам. Други въпроси? Като има толкова много нови технологии, които постоянно излизат, ти си някак си задължен да си избереш някоя от тях, която да специализираш и да разбереш по-добре, за да използваш в софтуерния продукт. Как избираш кое да приоритизираш, да научиш? Хубав въпрос. Отново,
честно казано, не мисля, че има универсален начин да избереш подходяща технология. Нещо, което за мен е много важно и това е частта с фундаментите. Аз, например, съм учил като вас предимно PLP, SDP на C++, карах няколко избираеми, един на Scala и един на съвременни Java технологии и знам какво е OP, какво е OOP и така нататък. В първия проект, в който влезнах в Astea, ми се наложи да работя с TypeScript, което беше изцяло ново за мен, но е C синтаксис, оправих се някак, научих се и често казвам, това ми стана любимата технология за някакви, да кажем, дребни проекти, ако правя Advent of Code или нещо такова, или се забавлявам. Това ми стана най-приятната технология като начин на писане. Преди 2 години и нещо ме вкараха в проект, в който трябваше да пиша на C#.NET. C синтаксис никога през живота си не съм писал, но знам какво е Garbage Collection от Java-та, знам какво е OOP очевидно от цялото FMI, знам как се пишат цикли и всякакви такива неща, знам какво значи ORM, който говори с базата от данни. И изведнъж се оказа, че ми липсва само един синтаксис. Между другото, точно тогава ChatGPT, т.е. GPT, ми беше изключително полезен, защото аз знам какво искам да постигна. Мога много лесно да разбера дали е глупост това, което ми предлага и просто пиша на нещо, малко го ползвам, за да ми помогне да разбера някакви какво примерно езика ни дава като функционалност. И така, нещо, което се опитвам да кажа, шанс е, че с всеки от по-модерните езици, с който да се хванеш, ако го разбереш в дълбочина, вероятно ще можеш да се оправиш и с другите. А другото, което ще я кажа, ако примерно имаш някакъв конкретен интерес към, да я знам, Machine Learning, AI, да, общо казано, най-вероятно най-добрата ти опция е Python. Ако искаш да правиш някакво Web API, там има много опции, но примерно .NET е известен с това, че дава едни от най-бързите респонс таймове. Може да ползваш и Spring Boot или пък Node.js дори просто. Ако искаш да правиш Game Development, сигурно трябва да се ориентираш към някакви малко по-различни езици. Знам, че Unity е много популярен за входна точка, но не е задължително единствения. И така нататък. Тоест, ако случайно ти за себе си знаеш с какво искаш да се занимаваш, можеш да подбереш езика, който да е просто малко по-пригоден за това. Но стига да е модерен език, най-вероятно ще ти свърши работа да разбереш концепциите и да можеш да надградиш след това навсякъде. Това как обяснява на хайринг менеджерите? Как обяснява това на хайринг менеджерите? Оля? Ами, това също е хубав въпрос. Много зависи от човека. Има хайринг менеджери, които няма да те разберат и... Тоест, то много зависи за каква позиция кандидатстваш. Тоест, ако кандидатстваш за джуниор, шанс е, че повечето нормални фирми ще търсят някакви фундаментални знания и няма да те питат за напиши ми това нещо на конкретния език. Но има и фирми, които примерно се пише само на конкретен език и тогава по-скоро ти трябва да се подготвиш малко. И там е малко тегаво, факт. Но за мен това е по-скоро нещо, което фирмата трябва да си има като култура, да си каже, това момче изглежда кадърно. Той всъщност вярвам, че ще може да се научи в рамките на стажа или нещо такова. Вече ако говорим за синьори, там е по-тегаво, защото примерно може да търсят експерт на .NET. И просто няма кандидатстваш за това, ако не си такъв. Ако това е което хората си написали в обявата. Търсят трябва ми .NET и AngularJS, да кажем. Като не ги знам, мога да пробвам да кандидатствам и да кажа, аз тия не ги знам, аз съм много добър в еди, какво си еди, що си, вярвам, че ще мога да се науча. Ако те са достатъчно доверчиви, ако ти ги убедиш достатъчно добре, може и да стане, може и да не стане, но там зависи. Зависи от човека от среща. Ако има технически човек от среща и можеш да го убедиш, че знаеш абсолютно всичко, супер. Ако няма, това е. Те даваш някъде, са ученето на Java, .NET нещо. И те имат за Java, те са имат JS. И те, менеджер даже не си говорите с смисъл, просто скарват. Да, това пак казвам, много зависи от обявата, за която кандидатстваш. Така те си стесняват, например. Така те си стесняват, например, те си стесняват кръга. И това може да е окей за тях, т.е. те може да търсят точно такъв човек. И ти не си този човек. И мислиш, трябва да е. Казваш им, аз може да им кажеш, аз имам и тия умения, ако съм ви полезен, кажете, ако много такива в фирмата. Но ако те търсят разработчик някакво ниво и примерно това са избрани като плюсове, да, тогава може да negotiate-ваш. Да преговаряш, да кажеш, аз знам това и това, работил съм, вярвам, че мога да направя, ако искате, дайте ми проект да направя. Много зависи наистина от човека. Любимият ми отговор зависи.
Надявам се да ти отговарям по нещо. Под някакъв